5 неща за играта Five Nights at Freddy's 3. Има само един аниматроник, който ви убива. Това е Springtrap. Той прилича, честно казано, на Фреди и Бони слати в едно тяло. Ако искате повече инфо за Springtrap, просто коментирайте. Второто. Фантомите. Фантомите в играта са 6, но само 5 ви изкачат. Те са Фокси, Балунбой, Марионетката или Пъпета, Чика и Фреди. Те не ви убиват, но правят грешки на системата. А след тези грешки може да се появи и Springtrap. А това знаете какво означава. Трето. Грешките в системата. Грешките в системата могат да са само 3. Грешка на аудиосистемите, грешка на камерите и грешка в вентилацията. Тези грешки се появяват или пъти Springtrap да ви атакува, или по-точно за да може да ви залъже и да ви убие, или след фантомите. След всеки фантом, мисля, че се появяха различни грешки. Четвърто. Фантом Мангъл. Фантомът Мангъл не е много важно да знаете нещо за него, понеже той само може да го среща на камерите или пред пред самия офис. Но в никакъв случай няма да ви джампскерне. Това ви казвам, че това по принцип може би не трябваше на видео да снимам, по-точно да го казвам, но все пак, който се интересува. Петото и последно нещо е за какво се използва аудиото. Някои хора, които отскоро са започнали да играят играта, не знаят за какво се използва Play Audio. То, Play Audio се използва за да объркваме Springtrap. Когато го пуснем в някоя от камерите или стаите, той се обърква и мисля си, че сме в тази стая и той отива там.